Не ще допусна някой да ме дразни, душата и сърцето да са празни, очи любими да са ми омразни, постъпки светли да ми прозират мазни. Тормозен по методики разнообразни, атаки скрити, също гадно явни, търсене на поводи и причини разни, годините да стават все по-гадни. А колко дните бяха сладостно майни, а колко този спомен се ме блазни, сълзите, мислите дерат ме бавни, отказах се от хората ми важни. Родината по най-съглавни, преглъщах действия и мисли зъвни, очите стисках и ги криех влажни, откъде намирах сили и мани. Сега се вдигат мисли все по-властни, ръцете и ума събира смелоданни, за мир и разбирателство са жадни, не искам и да чуя за въпроси правни. Очаквам с трепет дните да са славни, спомените да изтрия още мрачни. Ех, как потрибам братко длани, приятелите мои верни или знатни, да ги прегърна с очи си ясни, да кърпя техните им рани, да им се радвам кът са в синца сбрани, да вдигаме на здравици с ръките подбрани, да паза и почитам техните им тайни, да им помагам с усилия, ако се налага крайни. Да търся сила в мечтите страстни, не искам да разравям спомените прашни, не искам да връхлитат ме идеи страшни, идеите са общи, имотите са частни, метлата е заметене, но по-добре е яхни, каквото било с ръка си махни, спомените по балкони и по чужди бани, сега ще бъде друго и друго ще се брани. Където мърша има, почиства се от врани, съдбата, съдницата на масата ни кани, каквото е сега и утре различна е от лани. Бог е милостив и пак ще ни нахрани. Толкова ми се плаче за тебе, заец, като те гледам чувам как дишаш, заец. Заец, тъй слышаш мене, заец, тъй слышаш мене. Слышаш мене?